Замислили ли сте се какво може да направите, за да останете млади и здрави? Съвременната наука стигна до заключението, че осигуряването на необходимите нутриенти е една от най-важните предпоставки за добро здраве и забавяне на стареенето. Сигурни сме, че в един от нашите основни wellness продукти, комбинирания комплект, сме избрали правилната комбинация от съставки, предпазващи организма от преждевременно стареене. Основният компонент в него е астаксантинът, привлякал интереса на учените още преди повече от 25 години. Историята на комбинирания комплект започва тук, в Упсала, където е разположен най-старият университет в Швеция. Той е средище на прогресивната наука още от 15 век и името му е свързано с 8 Нобелови лауреата. Аки Линел, бивш експерт към университета в Упсала, е един от първите учени, изследвали невероятните свойства на астаксантина. Учените в Упсала започват да се интересуват и изследват свойствата на астаксантина от 1988 година. Наблюдавахме синтеза му във водораслите, виреещи по бреговете на Стокхолмския архипелаг. Тук на Стокхолмския архипелаг естествено синтезиран астаксантин може да бъде открит във водораслите, наречени Хематококус плувиалис. Архипелагът е известен със своята красива природа и чисти води. През 2010 година Стокхолм получи наградата на Европейската комисия за зелена столица на Европа. Естественият цвят на водораслите е зелен. Когато са подложени на неблагоприятни условия, причинени от слънчевите лъчи или липсата на хранителни вещества, астаксантинът създава в тях естествена защита от окисляване на клетките. Когато в зелените водорасли се натрупва астаксантин от зелени, те стават червени. Процесът осигурява оцеляването и продължителното съществуване на водораслите и спира, щом условията на средата отново са благоприятни. Според учените, този процес е наистина уникален по своята природа. Да и интересът към астаксантина обяснимо нараства. Началото на първите научни експерименти е дадено през 90-те и от тогава са проведени редица клинични изследвания върху доброволци. Резултатите показват, че астаксантинът е също толкова полезен за хората, колкото и за водораслите. Процесите, свързани с преждевременното стареене, са трудни за разбиране. Нека попитаме експерта по нутриентите Бурчак и Умер, кои са факторите, причиняващи по-бързо стареене на тялото. Това, за което повечето хора не си дават сметка, е, че в тялото ни непрекъснато протичат процеси на възпаление и активност на свободните радикали. И това, което ги прави още по-интензивни, са грешките в храненето, като прекалено много калории, захари и мазнини. Когато говорим за факторите от начина на живот, такъв е ефектът от стреса, пушенето и наднорменото тегло. Окисляването и възпаленията могат да бъдат измерени в кръвта. Научните изследвания показват, че астаксантинът може значително да подобри тези показатели. Действа така заради уникалната си структура. Когато нивото на окисляване и свободни радикали в тялото се повиши, клетките могат да бъдат безвъзвратно увредени, което от своя страна ускорява процесите на стареене. При прием на астаксантин обаче той се абсорбира в клетките и тъканите и създава защитна бариера. За разлика от другите антиоксиданти, астаксантинът има уникална структура, която неутрализира свободните радикали както във вътрешния, така и във външния слой на клетъчната мембрана. Учените по целия свят продължават да откриват нови и нови полезни ефекти от астаксантина. Например, научен експеримент с участието на контролна група жени, проведен от Ямашита, показва, че жените, които го приемат, имат подобрена еластичност на кожата и по-малко бръчки и фини линии. Научен експеримент с две контролни групи мъже, проведен от Малмстен и Линел, показва, че тези, които приемали астаксантин в продължение на 6 месеца, станали три пъти по-издръжливи в сравнение с тези, които взимали плацебо хапчета. Това е и основната причина, поради която топ-атлетите приемат астаксантин като здравословна добавка за по-добри спортни постижения. Изследване с контролни групи, проведено от Паркел, показва, че астаксантинът намалява оксидантния стрес, възпалението в организма и повишава защитните сили на имунната система при млади здрави жени след прием на 2 мг астаксантин в продължение на 8 седмици. Много университети по целия свят продължават да провеждат редица изследвания, свързани с действието на астаксантина. Към днешна дата са публикувани повече от 400 научни статии в страни като Съединените щати, Япония и Швеция. В редица изследвания астаксантинът е сравняван с други добре познати антиоксиданти. Много от научните експерименти показват, че той има много по-силни антиоксидантни свойства от катехините, коензима Q10 и витамин Е. Днес познаваме добре уникалните качества на астаксантина, звездната съставка на комбинирания комплект. Той съдържа и други основни компоненти.
Учените от екипа на Oriflame са включили в състава на всяко пакет, че естествените и чисти омега-3. Нека видим защо. Многобройни научни изследвания показват, че омега-3 мастните киселини, ЕПК и ДХК, имат положително въздействие върху сърдечно-съдовата система, което потвърждава и Европейската комисия по безопасност на храните. Какво прави рибеното масло в омега-3 капсулите на Oriflame различно? Източник са малки рибки с минимални нива на токсини в организма, в сравнение с големите хищни риби, от които също се произвежда рибено масло. То е пречистено чрез специален патентован процес. Капсулирано е в рибен желатин вместо в говежди или свински, както при повечето капсули, рибено масло на пазара. И не на последно място, рибеното масло в омега-3 капсулите в комбинирания комплект е сертифицирано от природозащитната организация «Приятели на морето». Друга съставка на комбинирания комплект са таблетките мултивитамини и минерали. Ежедневният прием на мултивитамини и минерали е сигурен начин да предпазите организма си от недостиг на нутриенти. При недостиг на някои важни елементи се повишава риска от сърдечен удар, рак и други хронични болести. Учените от Харвардския университет препоръчват ежедневен прием на мултивитамини и минерали при възрастните, за да се намали риска от подобни заболявания. Мултивитамините и минералите в комбинирания комплект превъзхождат другите продукти на пазара, защото повечето мултивитамини на други компании са предназначени едновременно и за жени, и за мъже, докато тези в комбинирания комплект са създадени специално за мъже или за жени и са съобразени със съответните нужди на организма. Продуктите на нашите конкуренти обикновено съдържат само няколко витамина и минерала. Таблетките мултивитамини и минерали на Oriflame съдържат 12 витамина и 10 минерала. Количествата мултивитамини минерали в таблетките от комбинирания комплект са добавени на максимум от 100%, за да избегнем риск от предозиране. Вместо това предлагаме безопасен продукт, който може да приемате ежедневно дълго време. Комбинираният комплект предлага основни нутриенти в комбинация с невероятни антиоксиданти. И както казваме ние експертите, нутриентите винаги са по-ефективни в комбинация, отколкото по-отделно. Комбинираният комплект съдържа елементи, които действат в синергия, особено що се отнася до въздействието им върху имунната и сърдечно-съдовата система. Клинично доказаните ползи за здравето от комбинирания комплект са много и включват кожа, подобрена еластичност и хидратация, по-малко бръчки и намалено вредно въздействие на УВ лъчите. Имунна система, повишени защитни сили, по-малко възпаления. Сърце, подобрено сърдечно здраве и по-ниски нива на холестерол. Мускули и стави, повишена сила и издръжливост, по-малко възпаления и умора. Зрение, повишена УВ защита, по-малко умора в очите. Тонус, по-малко умора и отпадналост. Всички тези полезни действия могат да бъдат постигнати единствено, ако продуктът е с най-високо качество. При продуктите Wellness поставяме качеството на първо място, осигурявайки възможно най-високо качество на всеки един от производствените етапи. Гарантираме, че всички наши продукти даряват организма със своите уникални полезни свойства. Всички наши производствени фабрики имат сертификат за спазване на добри производствени практики. Това означава, че продуктите ни се произвеждат при спазване на същите високи стандарти, които се съблюдават и при производството на фармацевтични продукти. Един от основните елементи при реализирането на тази сложна система е висококачественият контрол на производствения процес, което включва високи стандарти за хигиенен контрол и стриктно спазване на правилата за безопасност при работа. Като фармацевт категорично мога да заявя и да гарантирам, че продуктите Wellness се произвеждат според най-високите технологични стандарти и стандарти за качество. Всички продукти Wellness са подложени на редица тестове и изследвания, за да се гарантират оптималните нива на съставките в тях за целия срок на годност. Документацията се изпраща за оценка до съответните регулаторни органи в над 40 страни по света, където се разпространяват продуктите Wellness.
Нашето послание към вас още след пускането на първия продукт Wellness е, че до голяма степен вашето здраве е в собствените ви ръце. Всеки избор, свързан с храната и начина на живот, който правите всеки ден, е определящ. Вече стотици хиляди потребители на Wellness ежедневно правят правилния избор, като приемат пакетче от комбинирания комплект. Това определено е добър старт, за да се радвате на здраве и дълъг живот.